Еми, паднах в шок. Забравях всичко и не знам вече какво да правя. И какво да казвам друго? Станала си до туалетната, разбрах? Да, в туалетната ходях, като се върнах, гледам пожар, гори всичко. Отидах в комшиите. Най-напред отидах в комшиите и им реках, търсите пожарна. Гора, без къща съм, без всичко. Дойдаха хората и действително почнаха действие, всичко и така. Кажи ми сега за живота ти, има ли някой близки, при които да отидеш? Къде си в момента? Не, не, не. При комшии съм. При комшии съм и няма къде. Нямаш никакви роднини? Не, тук нямам никому. Аз съм снаха тук. И къде? Мъжът ти е починал? Мъжът ми, да. Мъжът ми, най-напред детето ми е починал. Най-напред детето ми е починал, 18 годишно, накараха го жици да реже и почина то от 18 годишен. И сетиш, на дето правиме 5 години, а пък и той почина, мъжът ми почина на детето на рождения ден. Детето е родено на 26 април. А сега? Като ти носят нов фургон обзаведен, как се чувстваш? Еми, сега още не мога да дода, още съм в шок. И не мога да дода на себе си, ама като видях пожарната, че мина, и вика, майде, новата къща ме носят. А как смяташ, че ще възстановиш къщата? Смяташ ли, че ще можеш да възстановиш къщата? О, с кво и как? Нямам. Ти съм пенсийка си само, нали? С една пенсия. Еми, само с една пенсия съм и тя е 210 лева. Къде да... За лекарства ли, за хляб ли, за ядене или за други добавки. Какво искаш да кажеш на тези хора, които решиха да ти помогнат? Благодарна съм и няма да ги оставя изобщо. Само да стъпя един път на краката си. Аз не съм такъв човек. Хапката не е с всички. Не гледам цигани, българи и всякакви. За мене няма нации никакви. Всичко е едно и порада се. Няма страх. Е, нали се разбра? Ами... Леко, обратно. Напред, давай.
горе, да, добре. Дай малко още. Стига. Е така, началник. Елен, къде трябва да завърти? Стой!